Добре. Браво. Сега аз предлагам, преди да отворим заседанието, първо трябва да вземем от всичките делегати по едно пълномощно, което да се пише, че само апостолите имат право да дигат бунт. Защото ще дойдат после чужди хора да ни управляват. Слушайте ме. Аз не съм съгласен. Не. И така ще бъдем едно просто уръдие в ръцете на войводите. Викайте по-силно, Ако не почнат да злоупотребяват, ако искат да се награбват, как ще я правим? Братя, 3 месеца стягаме тая сватба. А вие сега тук, за един лист хартия, дигахте шум до небесата. Аз такива хора въстание не дигам. Айде бе! Кои ли? Такива хората граматице. Аз такива хора въстание не дигам. Вие муховци! Тук ли сте, братя? С тебе сме невадени. Поне да Богом. В тази стята няма нищо. Обрях камбара целия ден храним. Тихна къде отиваш? На кой не оставаш? На тези граматици. На какви сте граматици? Я бе! Я да ги видим вас! Я да ги видим! Я да ги масовият! Какви са тия работи? Къде да го има? Аз ти покажа сега пика алкохольските, ела! Чакай да видим! Какви жени са? Нека той да обясни. Той знае. На него са казали. Ще каже просто ни да разберем. Ни не разберем. Ти знаеш какви пълномощове? Аз не знам, искам да чуя от него. Той има доста неграмотни тук. Що ще ме обяснявате сега, що е пълномощни, що е лист хартия, бе? Какво е той пълномощно? Какво е пълномощно? Какво е? Ами ако утре почва да се награбват. Абе това Почва не да да се употребяват. И чакайте да каже човека, тогава ще вземете решение. Ние ще вас слушаме. Войвода е това. Колко време тук, бе? Колко време стоим и чакаме? Войвода? Войводо, я ти Слушайте! Вие право! Слушайте! На към къде ще е така? От 3 месеца стягаме цяла сватба, вие сега ще питате булката, бре! Я да вземе тук да слушате войводата, ще ви бъбре! И да дойдете да разпишете. То не ще е така, тя... Химията, физиката е учена на работа, ама тя не е за настание. Ама нека да обясни, па ще видим дали ще разпишем. Ще ви се обясни. Какво знаеш ти пълномощно? Знаеш